Някои страни предлагат храната си вкусна, добре сготвена и на ниво, но други страни просто обичат да шокират хората с това, което предлагат. Това, което едни хора намират за отвратително, в други страни е деликатес. Предлагам ви класация на 10-те най-необикновени храни в света. Вижте сами. Плъхове. По време на войни или на изключителна бедност, хората е трябвало да ядат плъхове, за да оцелеят, но те се консумират и днес в много страни по света. Всъщност дори се смятат и за много вкусна храна. Виетнам, Малави и Кения са едни от страните, в които се консумират плъхове. Могат да бъдат сготвени по много начини, като например пържени, мариновани и сушени. Хурмигас колонас – мравки. Това си е доста хрупкаво ястие, което на външен вид прилича на фъстъци. Считат се за деликатес в Колумбия и се продават препечени и осолени по улиците или в някои магазини. Хората също така ги ядат и с сос. Въпреки че това се счита за деликатес, ако решите да го опитате, по-добре се пригответе за нещо доста хрупкаво и твърдо. Змийско вино. Това е алкохолна напитка, която е много популярна в някои части на Азия и по-специално в Китай. Приготвя се с змия и оризово вино. Някои от змиите са отровни, но етанолът прави виното безопасно за пиене. В традиционната китайска медицина се казва, че тази напитка лекува и дава нов живот на този, който я пие. Тарантули. За някои това е кошмар, а за други – любимо ястие. Да, хората всъщност ядат тези създания, от които други се страхуват. Всъщност тарантулите се считат за деликатес в Камбоджа. Могат да бъдат сервирани на грил, пържени или на пръчка. Всъщност доста видове паяци се пържат и ядат в Камбоджа. Супа птиче гнездо. Едно от най-скъпите ястия в целия свят, супата птиче гнездо, както предполага името, всъщност се прави от птиче гнездо. Това е изключително скъпо ястие, може да бъде опитано в Китай и само гнездото може да струва около 2000 долара за килограм. Касо марзо. Изгнило сирене. Касо марзо е ферментирало овче сирене. Нищо толкова отвратително до тук, но онова, което прави това сирене различно, е наличието на живи личинки. Те са там, защото сиренето се оставя на открито, докато не го нападнат много мушици, които да снесат яйцата си в него. Това сирене е популярно в някои райони на Италия и по-специално в Сардиния. Копи лак. Котешко ако. Копи лак е най-скъпото кафе на света, което се отделя от изпражненията на цивет. Тези необикновени кафени зърна се произвеждат в Индонезия, а процесът на придобиването им е наистина интересен. Циветите се хранят с тези кафени зърна, които ферментират в техният сумашен тракт, а след това се отделят. Цената варира от 550 евро до 700 евро за килограм. Фуго – риба балон. Това, което прави тази риба толкова необикновена, е факта, че тя може да убие човека, който я яде. Ако не е изготвена правилно, рибата балон причинява брутална смърт. Тя съдържа токсин, който е 1200 пъти по-смъртоносен от цианида. Сюрстрюминг – гнила риба. Това уникално ястие е много популярно в някои части на Швеция и съдържа развалена риба. След като е уловена, рибата ферментира около 2 месеца преди да се консервира. След като се консервира, тя продължава да ферментира, а нейната миризма е толкова отвратителна, че някои известни авиолинии спряха да транспортират консерви в техните самолети. Балут. Патешки зародиш в яйце. Определено една от най-необикновените храни, които хората са измисляли. Балут е патешки зародиш, който се вари жив и консумира от черупката. Много е популярно в Южна Азия. Това ястие се счита за деликатес, а хората казват, че е вкусно.